Здравейте, Лего фенове! Ето ни отново в Лего студиото. Да ви покажа какво ще правим днес. Това е общ изглед към дисплея към момента. Това, което е като заключение към това, което се случва към момента. Тук ще имаме гара, това е ясно. Но като цяло, както се вижда, мястото ми свърши. Имам още много какво да сложа. Така или иначе реших днес да направя разместване и всъщност преместих шкафовете, които бяха тук, ги преместих ето тук. Също така сложих и бюрото си под прозореца с идеята да има повече естествена светлина. И за да мога да следя какво се случва тук, смятам, че ще е по-добре. Имаш идея тук да слагам диван и такива неща, но това отпадна като концепция. Сложил съм този плот изправения, за да се види докъде ще дойде другата маса, която ще бъде там. Ето той е готов плота, само трябва да взема още крака. Пренаредих отдолу частите, които имам налични, но това, което се случи след тази промяна е, че освободих ето това пространство, където са органайзерите с части. Сложил съм ги до ръба на вратата, за да мога да видя колко ще е максималната ширина, която бих могъл да взема от тук. И какъв е извода? В това пространство, което се отваря от тук до тази секция, пространството, което се отваря, ще мога да сложа повече от още две маси. Също така ще разширя и тези маси. Имам възможност да ги разширя с ето толкова, виждате къде е вратата, с това пространство, за да мога да реално да изнеса тези релси, които са отзад, които ми взимат половин плоскост, да разширя с още половин плоскост цялата ширина на дисплея. Ето тук имам половин плоскост, ето я, 32 на 16. С ето толкова ще мога да увелича дисплея, което, както виждате, е напълно достатъчно, няма да пречи на вратата да се отваря. И ще го захвана с планки. Така ще компенсирам големите загуби от пространство, които ми причинява наличието на влак. Тези допълнителни плоскости също ще бъдат хванати в задната част. Целият дисплей ще бъде дръпнат малко напред. Т.е. няма да се налага да променям нищо по предната страна. И ще бъдат хванати с планки. Ще направя такива плоскости, такива разширения, тъй като не ми се режат изцяло нови парчета PDC, и сигурно ще бъде по-ефтино да взема от парчета да го направя. Да. Така. За тук обаче ще ми трябват нови маси, нови парчета, които ще бъдат с по-голяма ширина. Няма да бъдат както са в момента, както ето това, което е с размер 4 на 4 стандартни плочи 32 на 32, ще бъде с 2,5. Иначе казано, ето тук се вижда с колко точно ще е по-голямо парчето от това, което има в момента. Къде си оставих? Ето това е 16. Ето с толкова ще бъдат по-големи. И тук. Той ще бъде 4,5 бейсплейта ширината на тези маси, които ще мога да сложа. Тук сигурно ще има две такива маси, плюс още някаква, която ще ви скъв размер ще е, тъй като не искам да махам тази секция. Ако я махна, мога да направя 3 маси още. Но като че ли не искам да го правя, искам да имам място, където да си излагам някакви сетове. Пък и това е и работен шкаф, защото в него има някакви неща, които в момента не им е дошъл момента. Така че, да, това ще остане за сега. Има опцията да го завъртя към мен и реално на гърба му да влезне още една трета маса. Така че и това е вариант. Ще го обмисля, да видя дали мога да го направя и така. Като цяло това е апдейта, който мисля да направя като пространство. Ще трябва да измисля как ще свържа ето двете маси.
Реално имам пътища, които са готови за тази свръзка тук и ето там долу. Ще трябва да измисля мостове. Така че това ще е интересно предизвикателство и то трябва да са такива мостове, които да мога да монтирам и да демонтирам лесно, за да мога да минавам. Реално в помещението ще остане ето тази пътечка, тя малко ще се стесни, нали? Тази пътечка, която ще ме води до място, където ще строя и където ще си разполагам органайзерите с части. Така, разчетите са готови и ето какво показаха сметките. В двата варианта, които си мисля да направя, и в двата варианта бих имал по точно 54 стандартни плочи 32 на 32. А в версия 1, където поместя този шкаф тук и тук няма маса и съответно тук правя 3 маси пълни с 4 на 4,5 плоскости. Във варианта, където тук има маса, по-малка, ето я даже съм я нагласил, пък тук има реално 2 маси и половина и този шкаф остава ето по този начин. Все имаме по 54 плоскости, така че въпросът е на избор, кое би ми харесало повече като вариант. И като че ли ще се спря на опцията този вариант. Защо? Защото първо така се обособява едно второ пространство в помещението, реално където ето тук, където ще строя, ще снимам, ще си излагам моделите и ще имам място да си реда отпред органайзерите, да ги вада от килера, да ги реди отпред, за да мога да строя. Тук тази маса мога да я разширя с ето това пространство, което е тази дъска. Така че с това бих получил още около 2 плоскости място, което е напълно приемливо и допустимо и окей. Така, тук ще има маса, тук ще стане едно малко пространство. Тази маса ще бъде на нивото на подравнение на останалите, така че ще мога лесно да достъпвам до нещата на нея. Ще мога да достигам и до прозореца и до тук също, както ще мога и все пак малко да си местя и размествам бюрото, ако имам нужда. Или да слагам органайзери с части тук да придвижвам, като място, където мога да ги отделям. Съответно, получавам и това цялото пространство за още Левоград дисплей. Така вече нещата почна да ми харесват и ще има май повече място. Това е към момента апдейта на разширението, което мога да направя и максимума, който ще се опитам да взема от това пространство, което разполагам тук, за да имам повече място, а не да се притеснявам, че всичко е сгъчкано. Искам да има пространство, а не като повечето лего градове, които гледам, които са максимално сбити и реално това създава едно чувство на претоварване и пренасищане. Със сигурно ще имам такава част, но искам да имам и по-разредени пространства, за да може да се наблюдават нещата и да се виждат в техните детайли, всеки сам по себе си, в общото цяло. Така че доста работа, доста ще е интересно, но да ви предстои разширението. До следващия път, лего фенове!